Две деца се карат за една играчка. Едното дърпа, другото плаче, родителя влиза и казва: колко играчки имате? Пак се карате за една. Само че много често проблемът не е в играчката. Проблемът е в това, което тя символизира. Мамо, виж ме, аз също съм важен. Особено когато в семейството има бебе, или когато един родител е много заед, или когато едното дете преминава през труден период, често боледува, например, или е по-малко. Тогава децата започват да се борят за неща, които нямат нищо общо с истинската им нужда. Не се борят за количка, борят се за внимание, за вашето внимание. Не се борят за място на дивана, борят се за място в сърцето на родителя. Колко повече наказваме конфликта, без да разберем причината, толкова повече той се проявява, защото нуждата остава неудовлетворена. Програма "Братя и сестри, една сила" ще ви покаже как да разпознавате какво всъщност стои зад ежедневните конфликти и как да отговорите на истинските нужди на вашите деца.